Здравейте на всички и добре дошли, мили мои, в поредното епизод на Star Wars Jedi Fallen Order. Тук може би от един час обикалям и се чуя да намеря, и се опитвам да намеря, се чуя и се мая. Как да стигна до това нещо и разбираш ли, разбрах. Да продължаваме напред. Единственото нещо, което е... Единственото нещо, което не успяхте да видите, е, че в момента меча ни е такъв двоен и може да се го правиме. Мисля, че може да се го правиме нормален, но още не съм разбрал как. Реално това нещо го направихме от ето към една маса. Един workbench. Ето го. То даже може и да направим някакви неща. Я да ви. Какво мога да си... Цвета. Това тук си е същото. А, имаме някакви нови бутони. Ай, това ми харесва. Добре, това ще го оставяме. Така нямаме нови неща. Окей, така го оставяме. Айде, печага, стига го гледа. Друго нещо, което ми направи впечатление е, че реално имаме някакви... А то път защо... Да, т.е. тези жълтите са ни такива, където не сме били. Добре, дайте да се върнем да видим. Изчезвам. Това какво е? Какво е това, бе? Бате, това не е въже, бе. А защо си помисли, че това е някакво въже, по което слизаме? Добре, добре. А тук мога ли вече да... So much about the Night Sister. Observation. I've seen many things since coming here. What does that mean? Must it mean something? Too many great minds have gone astray in pursuit of. Тук от девет обчага ни казва, че не мога да продължим напред, защото. Да. Окей. Чао. Остави, брат. Оп. An enemy. All right. Не, брат. Аз само преминавам за пореден път. Искам да видя тук на тази карта. Е, чакай, бе. Така, слизаме и тук. Ей, тук долу не сме били. Или поне аз и мисля, че не сме били. Къде отидох? Защо заобиколих така? Затова ли? Добре, какво ще стане, ако се върна просто на кораба? Какво ще стане пък, ако не мога да се... Ще му отворя някой? Бат, аз не мога да се върна на то. Какво? Я да видим, нещо ще се промени. Glad you made it back in one piece. There were some close calls out there. Please tell me nothing followed you home, kid. I hope not. Need anything, Kreese? Oh yeah, sure. I'm really in the mood for a slow and painful death. You think you could find that sort of thing on this death planet?
Or maybe just bring me back something that will haunt me for the rest of my dreadful life. Any of that work, you weirdo? I need a second. Добре, тук реално не ни дава... Какво е това? Това е тази пик. А това е workbench. Добре, то не ни дава да отидем абсолютно никъде другаде. По тази логика от това означава ли, че... Че директно се тръгваме. Айде, добре. Дайте да видим, може би... Напълно е възможно да... Не мога да продължим тук повече, затова отиваме на другата планета. Защото реално на тази планета не остана нещо анекспорното, освен на това там, което не мога да скочим. Затова се връщам обратно да видим на тази друга планета. Може би там ще научим някакъв скил, който последствие се върнем обратно, не знам. We all have our dreams, okay? Let me have mine. No problem. All right, sit down. We're here. Айде. Heck of a storm brewing down there. This might not be the best time to land. Yeah, something strange. Those winds are interfering with our comms. Hey, Cordova mentioned something about peace in the eye of the storm. Well, I can just make out a settlement in the middle of it. Then we have to get there. Copy that. О, тук има някакъв снежец. Добре, добре. Couple bumps ain't gonna kill you, kid. Unless the wind picks up. Can you tell that bucket of bolts to keep his opinion to himself? I'm sure everything's under control. It's under control. It's just a little tricky. Okay, hold on. Замръзваме ли бе? Какво става? Perfect landing. Greasy money, baby. But I'm still getting a lot of interference on the comms. It's gonna take me a minute to get them back up. I'll search for signs of Cordova in the meantime. Добре, тогава тръгваме. I'll be in touch once I crack this. Okay. Cal, over here. Къде бе? You did good work on Bogano. Добре. The more information we gather on Cordova and the Zepho, the closer we'll get to stopping the Empire. Добре. I've heard of ancient cultures, but don't know much about them. I only knew that Cordova was obsessed. Ама аз не искам да си говоря с тая, разбираш, искам да излезна. Чао. Hold it. О, това е от филма, бе. Това е от филма, тук имаше... Тук е републиката. Републиката бяха тук, бе. Добре. Съпротивата, какво правим сега? Айде, че имам някакъв застой, такъв неприятен. Много ми е неприятен застоя. Какво видя, бе? Ела тука, влизай вътре. Искам някакво развитие, разбирате ли? Тук от предния епизод съм запънал. New пончо материал. Добре, стига с тези пончета. Какви са тези врати постоянно заключени? И някакъв плат, през който няма минаване. Добре. Добре, заобикаляме още тогава. Ето тук отгоре някъде. Оп. Какви са тия неща сега, бе? Пак някакви нови чудовища. Watch out, BD. You don't look friendly. Какви са тия пухове, бе, брат? Айде, моите защита. Стига толкова. Направо това двоен меч. Какво е? Какви са тия? Чакай!
Okay, I'll look. Well done. То тук има толкова много посоки. Влезнах някъде. Holding up okay? Good to hear. Mother used this fabric to keep her child warm. They were on the run from something. Какво имаме тука? Е, стига, бе, това пак. Should be here. Wait, can you carry more? Thanks, BD1. Е, това е яко, бе. Сега ще има още две хилчета отгоре ли? Или не? Колко стават? Три. Добре. Затова ли дойдохме тук? Има ли вариант да слеза направо? Добре, тръгваме си от тук. Продължаваме насам, защото все още се опитва. Cal, can you hear me? Ай, това вече е друго. If they were following the mantis, we would have been swarmed already. Could they be looking for the tombs? Let's hope not. Добре. Just got our comms working. I'll try the same workaround to crack it. Отварям тук вече. Може ли тук да се отворя? Айде, моля, една врата днеска в този епизод. А, така. Уху, ела тук звяр. Какво става, бе, брат? Чакай! Пате, аз се бия тук с плъх. Аре, бе! Аз се бия с някакъв плъх, брат. Четири човека стрелят. Няма... Какво върви... Какво търчи тук в креме? Тук има... още пътища. Откривам някакви неща, дето не знам от как ги откривам. Няма проблем. Emitter acquired. Не знам какво е. Това обаче е... Къде отиде пак, бе? Какво пише? Някакъв warning. Това го забавяме, добре. Момчета? Съжалявам, че аз по принцип не ги правя тези работи. По принцип съм много слаб. Тук що се качих? А! А тук долу какво има? Плох? Не! Малек, помислиш, че скоча от скалата. Бластър файер. Мале, аз тук намирам само някакви неща, после... В същото време не знам на къде отивам. Добре, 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 спокойно, си го размяства това нещо. Тук няма влизане.
Тук направихме пълен кръг. Насам не сме били. А тука? Ехе! Тук, тук. Той те откъде се взимат? Добре. Замислям се тук на някакви неща, защото не знам къде... Какво? Добре, ти сканирай там, аз сканирам тук. Разбираме някакви неща, сканираме тук някакви работи. Това какво е, не знам, не мога да мина насам. Размазваме си картината, засядам. Къде? Е, от тука някъде май. Не. Абе, липсват ми някакви скилове, май аз нещо не... Опа, е, от тук ще дойда. Чакай, не дей стреля, не дей стреля. Брат, казвам ти да не стреляш, ти пак. Добре. Момчета, аз само тук да си отворя това и идвам. Чакайте. Какво си намери? Здравейте. Чакай. Така, искам всичко да е... да е спокойно. Добре. Тука нещо има ли? Скрил ли се нещо тука? Must be repaired to operate this device. Добре, тръгвам се тогава, това не мога да го правим. Остана ли тук нещо до някъде, където не сме били? Ай, там долу. Мале. Мия да видим тук какво е това. Аха. Ще медитейтваме. Добре, дайте да реснеме. Какво? Искам да стискам някои скилове тук, защото съм толкова слаб, че ви е бедна фантазията. F и F два пъти. Е, така искам всички спешали да се правят с едно копче. Това какво е? Какво? Close defense are improved, allowing him to take less block stamina damage from... Е, това си е за мен. Ако има направо автоматично да ги блоква, тръгвам си. Айде. А той малкия как свети, бати, той свети, ама аз нещо не виждам. Няма ли някакво контролно табло и да пуснем някакъв ток? Ей, това примерно, не е ли това? Браво, бе. Само че знаете ли, по мен ми е интересно и тук на сам... Да, има някаква кутия там.
find them. White Saber Material Acquired. Добре, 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 добре. Значи трябва някакъв workbench пак и... Къде отидохме тука на върха на... Не! Е! Аз викам, че то... Викам, че пада нещо... Не! Добре, че не падаме от това. Какво е това, бе? Какво е това, бе? О май гъ. Айде да умреш вече. Какво е това? Аз викам... Аз и това нещо ми привлече вниманието и викам какво стана. И сега от тук. Е, тук много по-рано трябва. Е, не бе, брат. Ей, сега го правим. Какъв е това, Овен? Какво е това, бе? Аз се тръгвам. Какво? Your false pet is empty. Брррр, damage enemy. А, добре, добре, аз не искам да... Бате... Ела тука, бе, брат. Стига го стреля с това нещо. Към това нещо ще ме стреля. Стоп. Стой. Малена, ко съм направил? Е, не. Я по-спокойно. Това е много яко. Чакай. Чакай, печага. Рай, браво. Wow. That's got to be one of the Zepho. Guess we're on the right track, huh, BD? Come on. Let's get him. Copy that. Tracking target. Не, бе. А, този е някакъв. Бре. Момчета, стреляме. На тия печаги е много трудно. Те хем да стрелят, хем да не стрелят. Това е някаква врата ли е? Естествено няма. What? Добре, отворихме си някакъв шорткът. Продължаваме обаче напред. Чакай! Това не е път, а той има въже. О май гъ. Айде. Момчета. Изчезвам. А те умряха всички. Как го направих това? Това какво е? Сканирай там. Аз ще видя тук какво има. Къде отиваме тук, бе? I heard.
They plan to bring Zepho artifacts to Coruscant. Добре. What does that mean? That the Emperor is interested in Zepho? Maybe. А това какво е, бе? Добре, то си тръгва от тук. А това е нещо за нас. Евиден са във файт. Добре, имаме някакъв. Бам! А това какво е? О, това е моето любимото. Рест. Нямаме скилове. Имаме сейфче, това е хубаво. Обаче имаме още малко време. И понеже имаме още малко време, ние дойдохме от там, тук мога да скача горе. Не. Обаче мога да дойда насам. Какъв е тоя, бе? То даже не разбрах какво прави. То това ма е някакво нещо като щит. Тоест, като не стреля, няма да... Предполагам, няма го оцелваме сам него. Това как стана? Спокойно, спокойно, стига го въртя това. Давай тук нагоре. Има насам, има насам. О мага. Оп. Мале тая игра. Аз, ако трябва да знам, ако трябва да се върна сега в момента обратно до кораба, аз не мога да се върна. Честно ви казвам. Ако няма някакъв кратък път направо директно от... Какво е това, бе? Какво е това, бе? Накъде отива сега тази парзалка? Чакай! Е, плохове, ракети, хвърчат. Чакай. Добре, бе, нахалник, бягай от тук, бе. Трябва да си продължаваме с по пътя. Опа. Ей. Ще стане ли ден? Zepho, redistributing its inhabitants. This planet has failed to yield significant data or relics for Project Augur. Its electromagnetic winds have rendered the bulk of our mining technology useless. Meanwhile, more stormtroopers lose their lives to dangerous... А това какво е? We will not be able to fulfill our... Това дали не е една врата от тази страна? Не. Оф. Добре. Ехе. Чакай. Бате. Мале, каква е тази дивотия там?
чакай. Не. Маре, това ще е много тегово. А тука на къде? Тука на къде? Чакай! Маре, това беше накосан. Оп. А това какво е? Не, умирам. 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 Умирам, брат. Чакай. Добре, бе, нали го натиснах, бе? Чакай, първо, сейфам. Мили мои, това ще бъде всичко направо. Още нямах търпение този сейф да го намеря тук, да си почина, да... добре, дайте да сложим само тая... този skill point, да видим къде ще го сложим. Но той има само едно място. Attacking out of sprint, a lost call to perform a special lightning attack. Добре, е това също е готвим, защото тичаме направо. Ги посичаме. Мили мои, това ще бъде всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако това е така, продължаваме да играем, вие продължавате да гледаме, да гледате и така. Това е всичко от мен и това видео. Чао, чао.